Aí. É, nego Gledam, nego isso, né? Já mais algum visto? Tô em Tinichua, vai, Trugo. Vai, Trugo, Tinichua. Автомат. И пожелава на младото семейство тази година булка, до година люлка, да са живи и здрави и една хубава целувка, горчиво, горчиво, младоженците, комаджа, е, фича се, морете, че ми не, горчиво, а не на ту, ето ще ти си, а на сигарна, ото ще ми се, много ги срам, ца, следващия човек. Така е. Как ще разгледа? Продължаваме с това. Со майки са. Къв си ерка, майки ба? Майка си ерка, и роби, е нема вече бенге. Майка си ерка, и роби, е нема вече бенге. Обири. Oh,
Айде, кана, окапа жена. Иди, кака сво дала? Пиди се. Дувай, дувай. Ва. Оке био керена, перо мио кенарена, саморе мандера кенена, парово био керена. Дувай, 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 ра-ка-ка-ка-ка-ка-ка, скипирно си дувай. Чао, окей. Писе, така една става пара му кефила, чао, ела. Само енке са. Опереся, айде. Писе. Грецка хуба. Бавна, ми, апоромемено специално за за гостите от Гърция. Хайде! Που σε θέλω ακόμα απορώ. Άντρε στο σαλάτι μη σε συγχωρώ. Σαν φλούχο κόμμα σε ζητώ. Σε μάλλον σε μέσα στο σπεθάνω. Απορώ. Τη φορά μου αγαπώ αληθινά. Απορώ με την καρδιά μου πότε έχει να πω να αν θέλετε
κάθε φορά μου αγαπώ. Αλήθεια. Продължаваме. Ковърти Ландо сега. 50. 100 лева, да е жив и здрав. Живей ми се! Опаса хати дали домте менгело? Акана, опом бас! Опом бас! Басме са саке о бомба с мангела. О, най-много, най-много. Басме са саке, чатър, чатър. Басме са саке, чатър, чатър. Басме са саке, чатър, чатър. Басме са саке. Двойка!
Bravo, bomba. Esse filho não é agulha, minha patromba. Não é para o patrão, não, filho. Qual é o teu mestre, velho? Qual é o caipitinho, o belguinho, né, calastra? Aí, né? Agora, amar o próprio para o preço, mano. Qual é o posto, né, ó? Aí, meu povo, pessoal. Dava. Siga! Dai noja! Cacerca, mãe, que na onda, velho! Cacerca! Ali, cacerca! E rompi! E realmente se mexe! Repeti! Ali, cacerca! E rompi! E realmente se mexe! Repeti! Thank you.
Да кажа, само една минута. От твоя ключет ножарския. Айде да видим сега. Няма ножарския, ножарския. Айде, Магаля, ти си! Посреща ми се с този ключет! Вода, обя битру за мана, бе, бе. Ага, да? Е, бандало, сама мала, оли мене и околасо,
zaman geldi. Salmana kolimende yok olası, zaman geldi. Şüphe çabe popore akşam izolo eterike aman eme akşam izolo ve dolde dike sinone aman esa dolde patibe amalite visenove. Cerca, tá? Sen adına se aragam.
порядко. Така. Една. А, ой, корко не минава. Ти корко не минава. Така, ела хоски румявила. Не, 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 не. Не, вярно. Не, не, вярно. Кидалче? Ай, така не. 10, 20, 30, 40, 50 лева. Соманги. Лакек секси, ва. Лакска марума. Секси, ва. Ай, ва. Въртим, сучим, да, чу ти се нарядваш. Да, това е. Няма време! О, момент! Ое, забрай ми, търтия! Ее, Ибрам! Как така ли са тук? Тук бистардом! О, тук така не е кейс? Че бари пърганката ги, кълчин да, тук така. Ай, нека не му како ще ги смел. Айде, фикс би стар дамба. За персонала специално. Би стар. Шашърдик, ба? Шашърдик? Айде, не, на най-ба кути, наистина. На най-ба кути. Им тя не случи. Е, в танко би ти, но. Е, пара с първова. Ту са мен са. И кюзи ли кандралова, ти шуна сарба шарова. И кюзи ли кандралова. Айде, урлине. И чури мали данте ли гата. Тоски? Не. Ya sabes.
Ibrahim? Ko, kumos poslio?
Така, момент. Ще не бай на с вас по-долго ще. Мавело кола. Ибрам, айди чам, остъпи назад тук. Айди, заповядай. Ибрам. Айди, Ибрам. Айди, о как Ибрам, Мавел? Иди кас. 20 лева. Спокойно. Дала се пара с пък. Другото бяло. Не, не бързе. Айди, ба. Хора, амарно така кочало, така ско, 50 лева, сама ингена. Шипка! Ой, кола до мой шипка, манга! Ромеса, мед бистар там, но войда гарла пес, да видим. Ката, ката, мата пари с нам ангажам, трябва. Ой, пари не искам аз, ба. Пидисе, а че да е медъл, бе, как хела гарал, ба, стой пидисе. Томай ге са. И кизе ли кандрала? Аз тенгера, бе, как ски рачвате лавно? Ао, Ибрам! Ао, Жамбро, и Гергана, от Хаско, вербана, аз не искам пари. Така, 20, 40, 60, 70, 100. 150 лева, хора, хай, Амарове, о Жамбро.
е муняскоро. Не сте едно, нещо турско, кичек, турско, кичек, турски. Гилибенза, гилибенза, ачва мля. Оркестъра, певеца да дойде тук, турска песен. От сега знам, защото то путина става от карантисти това. Сега е твоето време, то путина сте. А, желая кумъс да тая окате. Айде о кумъс да тая окате. А, чуло кумъс да лавата, мара пара си отихвам, мачо. Тогава нага ке разниш. Е. Бега ке разни хора. Така. О, сега. Камерата къде? Значи, дава подарък на брат си, има рожден ден. Пожелавам му здраве, щастие и дълголетие. И дълголетие. Да сте живи и здрави, щастливи. Отдел ме дел на Набо Бах, Набо Зуралите, Набо Щастие. Пожалина Металевске, Данчовске. След два месеца да има и той булка, снаха, да се радва. Значи... От твоите уста, Божи уши, пожелавам. Така, така, мърям. Нека му като те келочи кай на дика, 50 ля поня. Поне 50 ля да дика. О, няма време? Не! Няма време! Не можете да си по-хитрите от другите. Така на, имаме една молба. Отначало съм го казал и пак го казвам. Киде? Значи, с мене ще имате работа, без да хлопате, да тропате с оркестъра. Това искам, това е. Аз казвам, до тука. До трука. Кара, мъня, Филикал. Стой, ади вас обхро, сомай ги са. Айде, пастир, секси, лаки, бе. Секси,
citljivo, seksi. Ja šta je mulja? Imamo naprosto reka na muzikački. Когато аз говоря, да ни тропати, да ни лопати, с краката ни попрати, шути бъде. Разбрави ли са? Иначе ще има ли кълга? Разбрави ли са? Ай! Кел, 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 кой си ни лице? Кел, кел, тесто! 220, 240, 260, 280, 300, закръгвайки ти, закръгвай ти, забравям! Ей, той съм от вас! Ти кричко и мирничко да се работи! Я сейчас понял! Да ты сейчас!
буди не повече. Осали сме хазрати на песто ралесте. Давай, уже, ти си. Айде, Сали! Артик! Хора и пара! Шипка на пара, вали? Аз ще го изкушвам! Микрофония, варно! Алло, оркестъра? Ачхарте, това ли е гаранчо?
Аз да не им се карам, ти се карам. Е, ки даде ме в бакрана, ки два пъти ес, те мълчат. Вон на джанна е сеф във борел. Борка, вон на джанна обръчат ес. Ес, спираме начин. Ес. Айди, ес, продължаваме. Акана, кон си? Окуми! Всякой да се тегли ме решете масенде, конте на халас маруме хал, трачо го хал. Подачо с малката. О, момент, имаме още един. Айде, тук от кара дам тут пага. Байо, къде са криш ти? 10. 20. 30. 40. 50. Барика, сирка. 2 минути. Marica Sierra, la mole mi grupo na mano. Venge, requeti, Marica Sierra, mi doni, queremos meche venge, paro requeti. Акана, отранче с малка какво. Кумос! И с него приключваме. Почвай, няма време. 100. Добре, бе, сумай се. Живей ми се! Thank you.
Thank you.
прави са тачко паниста. Стига сте тази брато, пусти са малко. Пристига още една голяма пара!
1140, 1160, 1180, 1200, 1220, 1240, 1260, 1280, 1300 лева! Да продължавам същото! We'll be right back.
Протовчените, чичове ми. Шум, най-пак и не са скетяна чика. Яшко ми и пи, понеже той е кум. Така, добре, разбраха, ма. Я че беше режим лякана. Само чушките, които имам. Чушките,
Hajde, njom, hajde! Samo čuškite tu ko! Duke, duke, sardena, duke, gindava, i familia matane, moj se zorane. Duke, duke, sardena, duke, gindava, i familia matane, moj se zorane. Thank you.
Всичко да се прибира, не искам никой да остана главата ми. Айде веднага. Значи, само кума, две минути ще му отделим и се прибираме от тук. Не, думата е така. Беше кана на кохоля с каратът, матриш.
Sjedi. Thank you.
хора има алкатики, има задаряване хора. И те ли хора има алкате? То хора с каде сме? Че тук каде сме на то хора с каде сме? Дърка катърба! Дърка шина! Ко си на туче? И то дърка е комшика! И то дърка е комшика до нас, Толя, а? Ами кене хора с каде сме? Саски на и кене си? Боре, също хора с каде сме? Добре, бе! Добре, бе! Добре, бе! Добре, бе! Добре, бе!
бабата поведа хорошо. Thank you.
специално към тим сълбърски.
Ешкия дух!